в инвалидни колички и създават изкуство. Хората, които са с ментални увреждания и създават изкуство. Както знаете, Ван Гог, великият Ван Гог, създателя на модерното изкуство световно, е бил един от тях. Обърнете внимание на картините, които са върху стативите. Господин Хаджиев, ние ще видим невероятна двойка на остров Бали, заедно, нали? Не особо. Ние бяхме невероятна двойка в Москва, продължаваме в Бали и така нататък, така че господин Хаджиев, пътуваме. Билета ще ви дойде и сметка после ще ви дойде за билета. Нали разбирате, че собственик на хотела е тук, ще се договориме с него и пътуваме и ще бъде великолепно. Колко ни се е пиш? Не се купиш, къде сте ги си визит кърбърче. Да си задеем на хъм. Кой печели черен хайдер? Анна. И номер, който ще изтегли нашата кралица Анна е? 127. Номер 127. Охо! Ето, заповядайте. Лично кралица ще ви връчи подаръка, защото този невероятен черен хайдер, който днес е на маса, е най-изкусният, най-добрият и
которые вы видите на сцене, това е специални цветя. А, има и на ръка специална кафируда, която е за мен, естествено, защото моята си кафируда си е моите, но аз си давам една от цялото си сърце. Тя тегли печеливш, който печели нейни подарък. Фирма Вермонт, цветя, което живеят вечно. 86. Номер 86. Цветя от фирма Вермонт. Цветя, който живеят вечно. Ето, Юлия, специален подарък за вас. Заповядайте. Седна. Ето. Това е цветя, който живеят вечно. Because I left that good job in the sea.